Здравей, Бори! Здрасти, Плами! Дойде деня на регатата, Варна Channel Cup 2025. Вълнуваш ли се? Вълнувам се, да, не мога да отрека, че имам вълнение. Супер! Това, което ще направим днес, аз ти подготвих, но искам малко повече да позволиш на хората да опознаят теб. Това, което правиш, защо го правиш, как го правиш. Като да, събрали сме се тук на регатата, ще става въпрос за ветроходство, нали, през деня, но днес ще поговоря малко повече за мрежовия маркетинг, за твоя бизнес Oriflame, за екипа ти и за всичко останало, което искаш. Благодаря. Аз съм зад кадър. Няма как да не започна с следния въпрос. Да ни разкажеш малко повече за това как започна твоят път в мрежови маркетинг и какво търсеше в живота си, когато стартира бизнеса си в Oriflame. Ами, Плами, връщаш ме 6 години и половина назад, когато започнах да се занимавам с Oriflame. И истината е, че аз съм имала опити с други компании. Била съм не партньор, не бизнес партньор, но съм потребявала продукти от различни мрежови компании, канили са ме по различни бизнес срещи. Но моят избор беше Oriflame, като нещо, което ми се струваше най-добре позиционирано на българския пазар. И момента, в който реших, че ще започна да се занимавам с мултилевел маркетинг, при мен беше абсолютно осъзнат. Аз знаех, че този момент ще дойде, но чаках кога точно е. И всъщност това се случи през далечната 2018, когато се регистрирах на 1 август. И тогава бях в един момент от живота си, в който бях пренебрегнала изключително много себе си и обръщах внимание да изпълнявам целите на други хора. И всъщност, когато се събудих от този матч рейс, който си бях организирала, разбрах, че не правя необходимото за себе си. Тоест минава една година, правиш някакви неща, обаче се обръщаш и съзнаеш, че въобще не си там, където искаш да бъдеш и не си правил нищо за себе си реално, само за другите. Нищо за мен, да. И в този момент се появява Oriflame, да. Бях на един басейн, не бях на лодка и там се срещнах с моя спонсор, човека, който ми даде възможността да се регистрирам. И честно казано започнах направо да си я свалям, да я нося пероли, работи, така, защото ми беше интересно да я разпитам за бизнеса. Нали? В крайна сметка аз бях чела достатъчно, но при нас бизнесът е свързан с хора и аз исках да ми се проведе тази бизнес среща, за да видя как го правят те. Много е забавно, защото повечето хора попадат на такава среща, не търсят възможността, когато им се предлага. Ти си точно обратно, ти си търсила това нещо. Ти си знаела, че в даден момент се занимаваш с мрежови маркетинг. Така е, да. Наистина малко хора сами решават, че искат да се занимават с това и търсят своята бизнес среща, а още по-малко от тях и успяват да продължат да станат успешни в този бизнес. Тоест, можем да кажем, че това за теб не е било в нито един момент хобби, а целенасочено си искала да е бизнес. Абсолютно, да. Абсолютно исках да се занимавам с бизнеса. Разбира се, аз имах увереност към продуктите, но оттам нататък това, което ме интересуваше, беше бизнес модела и бизнес плана. Добре, а как се промени визията ти за успеха, начина по който ти виждаш успеха, откакто си част от Oriflame? Честно казано, Плами, доста ми се промени визията за успеха, може би защото бях доста по-млада, когато започвах и визията ми за успех беше доста по-грандоманска тогава. Нали, за мен успешно щях да бъда, ако имам самолет и не само самолет, но и летище и писта за самолети и така. Успешно щях да бъда когато имам страшно много материални неща. В мултилевел маркетинга никога не съм вярвала, че ще се чувствам успешна, когато мога да помогна с нещо много дребно на някой. Дали това ще е допълнителен доход или ще е да изгради личностно някакво качество, като приоритизиране на времето, като по-добра финансова култура. Аз наистина се чувствам успешна, когато тези хора надграждат в себе си. И всъщност сега моята визия за успех е израстването на хората, а не летищата. Супер. А свободата? Какво означава за теб свободата? И този бизнес дава ли тя? Да, този бизнес ми я дава. За мен свободата не изключва правила.
Но свободата идва в това да избираш сам правилата, по които ще играеш играта. И да, определено мога да кажа, че в този бизнес се чувствам абсолютно свободна, като нали, тук има много подводни камъни. Нали. Едва ли не тук може да се изкаже като предимство, че нямаш шеф, но шефа трябва да си ти. И когато ти си шеф, отново трябва да изпълняваш определени правила. Може би трябва да се нарекат принципи на работа в този бизнес, но ти избираш кои са тези принципи и дали теб те устроява скоростта, с която те водят към крайен резултат. А как те кара да се чувстваш това, че нямаш шеф, нямаш работно място, сега сме примерно на тази лодка и снимаме? Стандартно се чувствам, Плами, честно да ти кажа. Работата си е работа, независимо къде си. Когато имаш работа, ти трябва да си я свършиш. Въпросът е работата да ти харесва. Оттам нататък мястото винаги може да си го избереш. Но най-важното е да ти харесва работата. Аз обичам това, което правя и се радвам още повече, че хората около мен също обичат това, което правят. Добре, ти обичаш това, което правиш, аз знам наистина, но все пак е имало трудни моменти. Имало ли е такъв, в който си била на ръба да се откажеш? Не. Много Нямало категорично. Е такъв момент. Наистина е нямало такъв момент. Имало е много трудни моменти, но аз съм такъв човек, който от всяка трудност, от всяко не, от всяко препятствие се амбицира още повече да действа, да прави. И всъщност на мен това не ми взима енергия, на мен ми дава енергия. Да, към конкретния проблем, в който е трудността, разбира се, нали, някога съм се чувствала и тъжна, и обидена, и каква ли още не. Но всъщност за мен това не е много от значение как се чувствам, а по-голямо значение за мен има това, че на мен това ми дава мотивация. Мотивация за това, че аз съм решила, аз вярвам, аз знам, че това ще стане и просто продължавам напред по различен начин, с още хора, с още действие, с още даване на време, отдаване на време, на енергия към това, което искам да постигна. Така че нямала съм такъв. Значи, доста силно вярваш в мисията си, в себе си, в компанията, в бизнеса? Определено вярвам изключително силно във всички тези неща и най-вече вярвам в себе си. А какво научи за себе си? Научи ли нещо ново за себе си, откакто правиш мрежови маркетинг? Научих много нови неща, Плами. Едно от най-хубавите неща, нали, които според мен научих, е това, че хората не са човешки ресурс. Хората са таланти. И няма как ти да управляваш човешки ресурси. Ти можеш да им помагаш те да се развият, те да заискат, те да спечелят. Но ти не можеш да управляваш хората. Поне аз и моя екип работим по този начин и на нас така ни харесва, когато всички работим през вдъхновение, през колаборация, през конкретната визия на някой друг. И всъщност става един необятен бизнес, защото един човек може да е фотограф, да прави страхотни снимки, правим всичко през социалните мрежи, през красотата, през снимките. Друг човек екипа е професионален гримьор, той прави невероятни визии и така нататък. На всеки спецификата нещата се случват по различен начин и това за мен не е управление, а вдъхновение. И може би това е най-специфичното нещо, което мога да разкажа като урок. И това е друг вид свобода, пък която им даваш на тях да правят бизнеса през своята идентичност. И това, което им е важно за тях, да пречупят Oriflame през него. Абсолютно да. И също така, давайки свобода на тях, аз чувствам още по-голяма свобода, защото колкото повече хора се чувстват свободни около теб, толкова повече усещането за фриволност и за свобода расте. И те са по-щастливи. Да, когато всеки е окей, всичко е окей. Добре, и все пак, ако трябва да определиш 3 най-ценни качества, които трябва да притежава един човек, за да има успех все пак в мрежовия маркетинг, кои биха били те? Решителност. Със сигурност без да можеш да взимаш решения, твърди решения, много трудно ще ти се получат твоите неща. Може да се получат целите на някой друг, нали, както започнахме нашия разговор, но няма да получиш собствените си цели. Така че бих казала на първо място решителност.
На второ място постоянство, устойчивост, да не се отказваш, да продължаваш напред, да действаш. И като кажа да действаш, на трето място ще си избера трудолюбието, защото нищо хубаво не става без да положиш усилия за него. А така като говорим за екипа и за хората, с които работиш, кой е най-силният момент, запомняш се, който си преживяла с екипа си или поне един от тях? Ами, наистина са много тези моменти, но в различни моменти са участвали различни хора от екипа ми, така че ми е много трудно да избера един такъв момент, свързвайки го с тях. Затова ще избера момент, свързан с мен. И бих казала, че най-силният ми момент е награждаването ми, което беше в Пампорово, когато ставах директор. Защото тогава всъщност видях силата на екипа и как толкова много хора се преборихме тази група да се дигне по този начин. И това беше мой личен момент, но то е благодарение изцяло на тях. И аз усещах много силно тяхното присъствие на всеки един, независимо дали е менеджер на високо, на по-ниско ниво, дали е консултант, дали е просто клиент, защото най-много са подкрепили всичките ни клиенти, нали, които са доволни потребители на марката. И просто всеки един го усещах като част от общото. Че е допринесъл. Да, че е допринесъл. Добре, сега искам да те питам. Извън успехите, цифрите, бонусите, титлите, коя е твоята мисия? Ами, аз може би намекнах за нея в преден твой въпрос, но наистина моята мисия е това хората живеят вдъхновено. Аз виждам невероятна свобода и невероятна възможност за изпълнение на този мултилевел маркетинг по всякакви начини. И за мен той може да бъде вдъхновение за всеки един човек. Независимо през какво правиш мултилевел маркетинга, през архитектура, през каквото и да е, ти можеш да... Малко го виждам като изкуство. И поради тази причина искам хората да работят с вдъхновение и да живеят с вдъхновение. А работата е голяма част от живота ни, затова определено си мисля, че работата ти трябва да ти носи вдъхновение. На това ли се дължи факта, че аз познавайки те знам, че живееш с огромна лекота този живот? Да, може би да. Може би това е основен принцип в моя живот от преди да започна да се занимавам с мултилевел маркетинг. И наистина аз обичам нещата да стават леко, лесно, без напрежение, без драма, просто с красота и с действия. И всъщност ние си говорихме, че ти си търсила тази възможност, искала си мрежовия маркетинг. Имаше ли обаче някакви предразсъдъци, когато започваше? Ами не, Плами. Отново ще отговоря категорично на това. Аз съм чувствала абсолютна сигурност в това. Знаеш, в България, че е малко по-специфично положението, дори в исторически план, през какво сме преминали. Няма как аз да не се доверя на огромен холдинг, който работи в 50-60 страни, фирма, която е от толкова много години, фирма със собствено производство, фирма, която е публична, която прави конференции. За мен това е изключителна прозрачност на нещата. И по-скоро съм изпитвала съмнение във всякакви други неща, които са ми били предлагани, отколкото в Oriflame. Тук съм се чувствала изключително защитена и реално не съм имала предразсъдъци. Имала съм притеснение дали аз ще успея да отговоря на техните условия, а не те на моите. Добре, какви са най-честите притеснения, с които хората, които сега стартират, идват при теб? Най-честите им притеснения са дали ще изкарват пари и дали не са мамени за нещо, нали? Защото има страшно много хора, които не успяват с мултилевел маркетинг. И това е нормално да имат тези притеснения, защото поради отрицателната статистика, че повечето хора са пробвали някакъв мултилевел маркетинг и не са постигнали резултат, това нещо плъзва много повече като информация, отколкото това, което може да бъде. И това са техните притеснения, но
но те не са задълбочени като размисли. Нали? То е просто реакция. Действие, реакция. Това, което се получава. Защото ако се замислиш, ще установиш, нали, че всъщност когато някой не положи определени усилия, естествено, че никой няма да му даде едни пари или едни награди или едни конференции. И всъщност тук нещата зависят от теб, от твоите усилия. Точно това беше следващия ми въпрос, защо според теб повечето хора не успяват в мрежовия маркетинг? Ами поради много причини, без да обвинявам по никакъв начин хората, но невзимането на решение, например. Нали, ако ти не вземеш решение, че ще успееш, ти няма да тръгнеш въобще по пътя. И това е, да. Просто трябва да го решиш. Решиш ли го, ти ще правиш необходимите действия. Ако трябва, ще слушаш. Ако пък знаеш много, ще почнеш веднага да действаш. Независимо по какъв начин ще стигнеш до крайния резултат, взел ли си решение, че ще тръгнеш по пътя. Но ако не си взел решение и само проверяваш и тестваш, нали си в този момент и в момента, в който тестваш, кажеш, не, това не става за мене, разбира се, че няма да стигнеш до този резултат. Аз съм се чудила и нещо друго, че реално то във всяка сфера е така. Повечето хора, които пробват нещо, реално не са успешни в него по една или друга причина. Нали? Процента на истински успешните хора е много малък, защото много малък процент реално наистина правят всичко, което трябва, за да се пребориш да станеш успешен. Сега е като в ветроходството, нали? Ще има доста състезатели и така нататък, но един ще е първи, примерно. Аз малко по-различно ги виждам нещата. Кажи как ги виждаш. Защото ветроходството си има хронометър и правила. И има краен резултат, в който имаш първо, второ, трето място и е ясно кой е първи, кой е втори, кой е трети, кой е пети. Докато това да се чувстваш успешен, за мен е лично усещане. И човек може да се чувства успешен от всякакви различни неща. Като не е задължително, нали, да бъдеш първи, да бъдеш топ 15. Да бъдеш директор. Да бъдеш директор, да бъдеш каквато и да е титла, нали. Ти може да се чувстваш успешен, когато си се научил да продаваш един продукт и всеки месец продаваш този продукт. Си топ консултант продаваш. Или примерно си пречупил себе си и започнал си да се грижиш за здравето си с нашите продукти, с нашите wellness продукти, уелосови продукти. И всъщност това те кара да се чувстваш успешен, защото ти си променил отношението си към собственото си здраве. Така че, значи, много важно човек да разбере какво го кара да се чувства успешен, какво е успеха за него и да преследва точно това. А не да преследваш чужда представа за успех. Точно така. Доколко смяташ, че е важна подкрепата на хората около теб за това да постигнеш успех в подобен тип бизнес? Не мисля, че е важна, но мисля, че е приятно. Тя е едно благоприятно условие. Ако те подкрепят, това е чудесно. Ако не те подкрепят, не трябва успеха, че да зависи от тях. Също чудесно, да. Много често казваме, че мрежовия маркетинг е бизнес базиран на човешките взаимоотношения. Как разбираш ти това? Какво значи това за теб? Ами, много съм съгласна. Независимо как започваш, тук не изградиш ли добри човешки взаимоотношения с хората, е невъзможно да продължиш. Той е бизнес на базата на препоръки. Така, да, и бизнес на базата на препоръки, но най-вече за да имаш пасивност в този бизнес, ти наистина трябва да си дал от себе си за хората. Като казвам дал, трябва да си им дал дали полезен съвет, дали време, дали енергия, дали разбиране, дали любов, дали прегръдка. Подкрепа, ако не я получават особено. Анализ, акъл понякога. Но трябва да си дал, наистина трябва да си дал от сърцето си. Към конкретния човек, не към всички. Към всички това е обучение или семинар. Но към конкретния човек е вече личното ти отношение. Според теб, какъв лидер си за хората в екипа си? Шантов. Да, може би съм Шантов, защото ние наистина правим по много различен начин. Всеки ден се раждат нови идеи, всичкото това нещо се прави, почва да се организира, намества се в годината.
няма много голяма повторяемост на нещата при нас. Влизат много нови хора, те също имат идеи. Аз съм абсолютно отворена към на всеки идеята, дали си правим кейк, визия или каквото и да е. И забавно е, определено е интересно и различно. Искам да пожелаеш нещо на теб и екипа ти за след една година. За след една година. Да. Оттам нататък, къде ме? Сме конкретни, защото ние много вярваме в желанията и пожеланията. Къде искаш да са ти екипи след една година? Мгм. 23 май 2026 година. Ами, пожелавам им наистина да вземем максимума от прекрасния Oriflame живот, който ни се предлага. Да посетим всички конференции, които са ни по силата. Пожелавам ни да бъдем всички на директорски бал и да имаме много нови хора в екипите си, които също да се кефят с нас и да им е готино и полезно преживяване. Супер, каза конференции. Въведи набързо сега какви са квалификациите, които текат. Ами сега има квалификация за Абу Даби. На мен ми оставят още 2 месеца, за да приключа квалификацията и да отида 7 дена в Абу Даби с Oriflame и консултанти, и директори от всякакви държави и страни, което е страхотно наистина събиране, защото просто виждаш от Африка, от Сърбия, от Гърция, от Турция, от Македония, от Румъния, от Германия, от всякакви страни, хора, които са се преборили и са изпълнили същите неща като теб. Всички тези хора някак си са ти близки по някакъв начин, защото и те са минали същата борба. И освен това сме в квалификация за Охридското езеро, за менеджерска конференция. Аз не съм била там. Казаха ми, че прилича на Родопите и това всъщност ме радва, защото аз обожавам Родопите. Ами добре, Бори. Пожелавам ти успех на теб и на екипа. И сега ти предлагам да се връщаме към регатата. Let's do it.